Здравейте от под Лигат. Дойдохме малко да видим нашия любим художник Салвадор, къде си е отворил последните години, къде си е направил вила, защото в Испания до сега бяхме в Барселона, ходихме на футболен матч Барселона и Испаньол, но освен спорта трябва да има и малко изкуство в нашия живот. И така след малко ще видите и вилата отблизо, отвътре. И най-после влизаме в самата вила на Дали под Порт Лигат. Чакан момент, от много отдавна си мечтая да го видя. Това му е било dining room, стаята за хранене. Aquí tenemos la biblioteca diseñada por Dalí como toda la casa. Esta casa él compró a 7 barracas de pescadores y las conecta poco a poco. La primera es la entrada del oso, que la compra en el año 3. Това е част от неговата кухня. И сега отиваме нагоре към ателието му. И след малко отиваме на неговата тераса. Горе се вижда един от неговите фрагменти емблематични, яйце. Как всичко е бодисано в бяло. А тук пише се... This is the dressing room. Тази маса е купена от Тифани в Нью Йорк, доколкото разбрах. Отиваме след малко горе към неговата спалня. Той е поставил това огледало. Да може, като се събужда сутринта, да вижда светлината, изгрева, слънцето и да си има глед. Най-важната част на вилата на един художник, неговото студио или ателие. Bon, ça c'est l'atelier. Les deux tableaux originaux, ils sont les deux plus grands, à droite et à gauche, qui ne sont pas finis. Dali travaillait les tableaux jusqu'à la mort de Gala. На път за неговата спалня, това е... Тук е обичал много птички, канарчета гледал. А там горе е крикет, забравих как е на български. И малки птиченци. Вилата му е направена от 7 рибарски къщи, които ги е свързал. И всъщност, докато стане в този вид, са минали 42 години. Едната, която е близо до спалната, може да я снимаш сега.
Това какво е? Това е стаята с акустиката. Елате да видите как се чува. Много имате нещо. Това е за децата. Здрасти. Чуваш ли как се чува? Чуваш ли? Да. Уникално, по-различно. Ма Я не това, говори нещо изличи. това детската стая ли е? Не, това е за почивка. Тази то нищо не се чува. Тук няма, но това не може да се запише. Иване, кажи нещо. Мейхо. Къщички, откупени от рибари 1930 година и лека по лека ги е свързал и ги е променял спрямо неговия си вкус и стил. В продължение на 42 години го е. Ето много е старото пиано. Трябва да има тече да седне. Седни там. Ето тук отиваме към басейна. Този интересен. Кажи за басейна. Не мисля, няма да казвам нищо. Само ви сте. Ето го и басейна с пишка, с формата на пишка. Иване, ще скара. Къде е басейна? Отиваме към него, е много любопитен, интересен басейн. Виж огледалото, а? Да. Как се виждаме наопаки. Видя ли, а? Вижте какъв носорог има. Той много обичал животните. А това какво е? Тераса. Това е гуми. Не разбрах, че е правил реклама, но това е... Как се пътнаха тези? Виж, Иван, това е формата на овощник. Тук басейна е свързан с това поталище. Да? Басейна е свързан с това поталище. Това е другата му част от неговото ателие. Зона за модели, където е рисувал. Тук вижте с различни